Да. Свиках извънредна консултативна среща с правителството, председателя на парламента и службите за разглеждане на възникналата ситуация в Украина. Както знаете, в ход е пълномащабна конвенционална операция на Руската федерация с всички възможни сили и средства, с нанасене на удари по критичната инфраструктура и важни военни обекти на територията на цяла Украина. Това е абсолютно недопустимо. В 21 век в Европа да летят стратегически бомбардировачи, ракети, въздушни и морски десанти с удари по суверенна държава. Категорично недопустимо. Оценихме по данните на всички служби, че към момента няма пряка военна заплаха за сигурността на Република България. Но има редица рискове. Като цяло, ситуацията за сигурност и средата за сигурност в Европа и в глобален мащаб вече са тотално променени. Оценяваме в момента и правителството продължава да извършва разчети за рисковете, касаещи въздушните и морски пътища, енергийните трасета, цялата система на доставки, която касае цялото ни общество. Тези анализи ще продължат и днес, и утре с търсене на всички възможни варианти, така че да няма прекъсване в енергийните доставки на газ, особено важно на петрол, доставките на храни, доставките на всички стоки от първа необходимост, които жизнено ни касаят. Търсят се и се работи по всякакви алтернативни трасета и доставки. В ход са дейности, които да защитят България по отношение на киберсигурността. Изключително важно. България няма да допусне и ще работи активно за своята защита в рамките на НАТО, изобщо в системата за национална и колективна сигурност. В ход вече са консултации в съюзен формат в рамките на НАТО. Изключително важно за нас съдбата на нашите сънародници в Украина. До момента, в хода на заседанието, броят на хората, които са заявили и искат евакуация, вече надхвърля 4000. Обсъдихме възможните варианти на действие, всички ангажименти на съответните министерства, така че ние ще направим всичко възможно тези наши сънародници да бъдат евакуирани. Искам да се обърна към всички българи в Украина. Също така и към всички украински граждани, които желаят да потърсят съответно убежище в България. Ние сме отворени, ще направим всичко възможно, не само по един безопасен начин, те да бъдат транспортирани до България, но и тук да се окажат цялата необходима помощ. България продължава да участва във всички формати на Европейския съюз и на НАТО. Да търсим заедно колективен отговор на това грубо предизвикателство пред европейската сигурност и ще продължаваме да правим всичко възможно да гарантираме сигурността на българските граждани.